Здравейте, дечица! Как сте? Аз съм много добре, кипя от позитивна енергия и нямам търпение да видя какво се случва с нашия пакостник Пинокио, защото той е в много сложни ситуации и както прочетохме последния път, какво се случи? Той тръгна да търси своя татко Джепето в морето с лодката и дали ще го намери? Я да видиме. Вечерната приказка започва сега. Глава 24. Пинокио стига до острова на работливите пчели и намира феята. Пинокио, обзет от надежда да стигне на време и да се притече на помощ на клетия си татко, плува цяла нощ. А каква ужасна нощ беше! Валя проливен дъжд, падна градушка, гърмеше страховито и имаше такива светкавици, че нощта се превръщаше в ден. На зазоряване успя да види недалеч дълга ивица земя. Бе остров насред морето. Тогава стори всичко възможно, за да достигне брега, но напразно. Вълните прииждаха една след друга и го премятаха насам, натам, сякаш без тръкче слама. Най-накрая за негов късмет дойде една толкова мощна и буйна вълна, че го хвърли на пясъка. Удари се в земята тъй силно, че всичките му кости и стави изтракаха. Но той веднага се успокои, казвайки: този път отървах кожата. В това време, лека по лека, небето се разветри, слънцето се показа с целия си блясък, а морето се успокои и притихна. Тогава Пинокио простря дрехите си на слънце, за да изсъхнат и се огледа наоколо, дали случайно няма да види някъде сред безкрайната водна шир малката лодка с човечето в нея. Ала като разгледа добре, не видя пред себе си друго, освен небе, море и няколко корабни платна, но толкова далечни, че изглеждаха като мухи. Поне да знаех как се казва този остров, каза. Поне да знаех дали този остров е обитаем от добри хора, които нямат навика да бесят деца по дърветата. Но кого мога да попитам? Кого като няма никого? Мисълта, че се намира сам самичък на този необитаем остров, така го натъжи, че бе на път да се разплаче. Но изведнъж видя да минава близо до брега една голяма риба, която плуваше необезпокоявано, показала цялата си глава над водата. Като не знаеше как да се обърне към нея, куклата й извика силно, че да се чуе. Ей, госпожо Рибо, мога ли да ви кажа нещо? Може и две неща, отговори рибата, която беше един толкова учтив делфин, че малко бяха като него във всичките морета на света. Ще бъдете ли тъй любезна да ми кажете дали на този остров има селище, където човек може да похапне без да излага на опасност себе си и без да бъде изяден? Има, сигурен съм, отговори делфина. Даже ще намериш едно място недалеч от тук. Как да стигна до там? Трябва да тръгнеш по оная пътека вляво и да вървиш все напред. Не можеш да объркаш. Кажете ми още нещо. Вие по цял ден обикалите из морето, да сте срещали случайно една малка лодка с баща ми в нея. Кой е баща ти? Той е най-добрият баща на света, както аз съм най-лошият син. Каквато буря имаше с нощи, отговори делфина, лодката ще да е потънала. А татко ми? До сега може би го е изяла ужасната акула, която от няколко дни върлува в нашите води и избива всичко живо. Много ли е голяма тази акула? Попита Пинокио, който вече започваше да трепери от страх. Дали е голяма? Възкликна делфина. За да можеш да си го представиш колко е голяма, ще ти кажа, че е по-голяма от 5-етажна къща, а устата й е толкова широка и дълбока, че спокойно ще влезе цял влак заедно с локомотива. Олеле Боже! Викна оплашен Пинокио и като се облече набързо се обърна към делфина и му каза: довиждане, госпожо Рибо! Извинете ме за безпокойството и хиляди благодарности, задето бяхте тъй любезна. Като изрече това, тръгна по пътеката с бърза крачка, толкова бърза, че почти тичаше. И при всеки шум, който чуеше, веднага се обръщаше назад, от страх, че може да го преследва онази ужасна акула, голяма колкото
5-етажна сграда с цял влак в уста. След половин час път той стигна до едно малко селце, наречено селото на работливите пчели. Улиците гъмжаха от народ, който тичаше напред-назад по делата си. Всички работеха, всички имаха нещо за вършене и със свеж да търсиш, пак няма как да откриеш ни един безделник или скитник. Ясно, каза мързеливецът Пинокио, това село не е за мен. Аз не съм създаден за работа. В това време го мъчеше глад, понеже от цяло денонощие не бе слагал хапка в устата си, дори и малко фии. Какво да прави? Имаше само два начина да утоли глада си. Или да поиска работа, или да изпроси някоя пара или каша и хляб. Срамуваше се да проси, защото татко му винаги казваше, че само старците и болните имат право да просят. Истинските бедняци на този свят, заслужаващи помощ и състрадание, са единствено тези, които поради старост или болест са осъдени да не могат да си изкарват прехраната с труда на собствените си ръце. Всички останали са длъжни да работят. А ако не работят и умират от глад, толкова по-зле за тях. В това време по пътя мина един запотен и задъхан мъж, който с голямо усилие сам теглеше две колички пълни с въглища. Пинокио прецени по лицето му, че е добър човек, приближи се до него и като сведе очи от срам, тихо каза: ще бъдете ли тъй милостив да ми дадете една паричка, защото умирам от глад? Не само една, отвърна въглищарят. 4 ще ти дам, ако ми помогнеш да закараме до вкъщи тези 2 коли въглища. Ама как? Отвърна куклата почти обидена. Да знаете, че никога не съм бил магаре, никога не съм теглил количка. Толкова по-добре за теб, отвърна въглищарят. Тогава, момчето ми, щом наистина умираш от глад, хъпни си 2 филийки от твоята надменност и внимавай да не ти стане тежко. След няколко минути по пътя мина един зидар, който носеше на гърба си кош с вар. Благородни господине, ще бъдете ли тъй любезен да дадете една паричка на едно бедно момче, което от глад чак се прозява? На драго сърце, ела да ми помогнеш да занесем тая вар, отвърна зидарят. И не една паричка ще ти дам, а 5. Но върта е тежка, възкликна Пинокио. Аз не искам да се мъча. Щом не искаш да се мъчиш, момчето ми, прозявай си се колкото искаш и много ти здраве. За по-малко от половин час минаха още 20 души и Пинокио помоли всеки от тях за милостиня, но всички му отговаряха: те ли е срам? Вместо да се шляеш по улиците, потърси си работа и се научи да си изкарваш хляба. Най-накрая мина една добра женица, която носеше 2 стомни вода. Ще ми дадете ли, добра жено, глътка вода от вашата стомна? Каза Пинокио, който беше много прежаднял. Пий, момчето ми, каза жената и свали 2 стомни на земята. Като се напи добре, Пинокио си изпри устата и промърмори полугласно: жаждата си утолих, те да можехте и да утоля и глада си. Като чу тези думи, добрата жена веднага му каза: ако ми помогнеш да занеса вкъщи тези стомни, ще ти дам голямо парче хляб. Пинокио погледна стомната и не отговори. Заедно с хляба ще ти дам вкусно ядене от карфиол, подправено с оцет и олио, добави жената. Пинокио хвърли един поглед на стомната и пак не отговори. А след карфиола ще ти дам вкусен бомбон, пълен с ликьор. Поблазнен от последното лакомство, Пинокио не можа да устои, реши се и каза: съгласен съм, ще отнеса стомната до къщата ви. Стомната тежеше много и Пинокио нямаше сили да я носи на ръце, затова се примири да я носи на главата си. Като стигнаха до къщата, добрата жена сложи Пинокио да седне на една подредена масичка и му поднесе хляба, карфиола и бомбона. Пинокио не ядеше, а поглъщаше. Стомахът му приличаше на село необитавано от 5 месеца. Като отоли малко по малко глада си, вдигна глава да поблагодари на благодетелката си и щом я погледна в лицето, изохка от почуда и остана като омагьосан с опулени очи, с вилицата във въздуха и уста пълна с хляб и карфиол. Какво толкова се чудиш, каза добрата жена, като се смееше.
Чудя се, отвърна заеквайки Пинокио. Чудя се. Много приличаш. Напомняш ми на... Да, същият глас, същите очи, същите коси, да. И ти имаш сини коси като нея. О, моя феички, кажи ми, че си ти, не ме карай да плача повече. Ах, ако знаеш, толкова плаках, толкова изстрадах. И докато говореше така, Пинокио се обливаше в сълзи, падна на колене и зацелува коленете на тази таинствена жена.